Здравейте, аз се казвам Антон и отговарям за покупките в нашето семейство. Това тук е моя пазарски списък. Здравейте, аз се казвам Христо и в нашето домакинство аз съм поел тежката задача да осигуря покупките. Но го правя по един доста по-лесен начин, благодарение на смартфона си. Така ли? Как? Много лесно, използвам Zeli, решението за всеки, който има нужда да организира пазаруването си с половинката или приятелите си. Навсякъде и по всяко време, на всяко Android устройство, а скоро и на iOS. Просто свали приложението Zeli на своя смартфон или влезе в сайта ни z.li, където може да създадеш списък с необходимите продукти за пазаруване. Сподели списъка с когото трябва и си готов. Сега вече никога няма да ме питат къде е млякото. А и не само. Можеш да редактираш списъка си с покупки в движение. Можеш да премахваш и да добавяш продукти. Или да променяш количества. Както и да позволиш на всички участници в списъка да правят същото. Дори когато вече си в магазина и някой се е сетил за чипса в последния възможен момент, няма да бъде твърде късно да го добави. Zeli осъвременява общия ви списък с продукти в момента, в който някой от участниците в него реши да го промени. Очертава се първото барбекю, за което месото ще стигне за всички. В Zeli е лесен и бърз начин да се организира списъка с покупки за домакинството или за партито ви с приятели. Или пък за семейното събиране. Просто добавете всички към общия списък и заедно изберете какви продукти ще са необходими за това мащабно барбекю, което планирате цяло лято. Да, и бирата за мачовете в неделя ще стигне за всички. Това е в Zeli. Пазарувай бързо и лесно. Без хвърчащи листчета, без забравени продукти, без грешени марки и най-вече без излишни разходи и загуба на време.